Да, да, да. Що ли сме? Здравейте, казвам се Стоян Царев, заместник-председател съм на политическа партия Средна европейска класа. Искам първо да ви честитя празника, свят празник, всички сме живи и здрави. Тук сме се събрали днес, защото видяхме, че администрацията е входирала докладна записка в лицето на кмета Димитър Николов за продажбата на недвижим имот, който се намира на ъгъла на улиците Христо Ботев и Македония. Значи, както знаете, Възраждане е най-презастроеният комплекс и това поражда много голямо обществено недоволство. Зад мен седят хората, които са живущи тук и те не са съгласни тук да се строи поредната сграда. Предполагаме, че тук ще се строи поредната сграда, защото община Бургас иска да продаде парцел с площ 219 квадрата на фирма, която има павилион тук, на това място. Павилионът е 32 квадрата. Има се предвид, че той иска да се продаде, защото без търг, защото така или иначе павилиона има право да поиска. Но държа да подчертая, че нищо не налага продажбата на тази земя. Павилионът е 32 квадрата, земята е 219 квадрата, нищо не го налага това нещо. Просто община Бургас иска да го продаде. Продажбата е чрез търг, за нея ще се платят около 200 000 лева. Спомням си, че наскоро по-надолу във Възраждане се продаде една земя на търг, на която цената достигна 1000 евро на квадрат. А тук се иска около 1000 лева на квадрат. Най-вероятно това нещо ще стане поредната сграда на около 8-9 етажа. Тук има детска градина, има блокове и не знам докъде още ще презастрояваме Възраждане. Има ли някакви индикации, че ще се построи жилищна сграда? Ами, към момента няма издадено разрешително за строеж, едва ли някой ще плати 200 000 лева, за да построи по-хубав павилион за скара. Тук.